Лудогорец продаде Каули Оливейра в Бразилия, съобщиха официално от клуба. Халфът ще продължи кариерата си в елитния Баия, където наскоро премина и друг бивш футболист на Орлите Сисиньо. Каули бе привлечен в Лудогорец през 2020 година. За 3 години с екипа на шампионите, бразилецът изигра 115 мача във всички турнири, като отбеляза 27 гола и направи 21 асистенции.